Здравейте хора, аз съм Копито 26 и днес ще играем седми епизод на Clash Royale. Да започваме. Добре, когато вас нямаше, отворих два силвър честа. И в този епизод може би ще бием два пъти. И започвам. Изчакваме малко. Изчакваме още малко и готово. Леле, до 4 лева. Кога се пуснат? Добре хора, може би ще играят 3 битки. Ако бия някакъв на 4 левел, ще се набати прот. Защото аз колкото слаба армия имам, от като ги видях, кои силни неща имат. Аре, драконче, няма да се справиш като само. Но ти ще се взеви дракон. Аз пък си имам гигант, само да ви дракон ще го унищожи. Или царя. Аре, поне ще удариш два пъти, нали? Да. Обаче, това не бил чак толкова силен. Не, много е силен. Аха. Добре. Мога да снимам и някой друг ден на Майнкрафт. Но вие напишете в коментарите на какво искате да снимам. Не ми пека. Не ми пека. Не пеката само на мен унищожих. Кай да укоря. След малко един принц. Той пусна принц. О, само на принц. Благодаря, че пусна това. Сега тук ще се събирам армия. Добре, не така. Само я пусна и вече няма. И принца вече го няма. Жестоката армия идва. Бум. Още един принц. Хора, той Денис на 4 левел изобщо не е силен. Даже и една кола не ми уби. И една кола. Но Силвър чест отново. О, тъмна арена 2. Минаха само... Аз не знам колко епизоди от арена 2. Още не спъни 200 пори. 2 диаманта. О, миньоните! Серго стрели и... О, вълкулята е... Ще е левел упна. Апгрейд на по-скоро. Той! Добре, много иска вълкулята. Добре, имам миньоните. Кой да махне? Кой да махне? Няма да махна принца. Малко ме е трудно. Взема ли нещо ново? И... Още една игра. Ако ги бия, да. Втори левел. То как се казва? Арчер. Предлагам да се казва Арчер. Много скъпи ми имам. Признавам много. Арчер. О, ще пъкне веднага първата кола. Ще ви бием. Бум.
ПК срещу миньони. О, верно, че те летят. Добре, те миньони са доста силни, като ги гледам. Но бързо умират. Принц. Значи он е принц, а той е рица. Сега, миньоните... Извинете. Миньоните са най-готините. Трябва да пусна принц. Гледам как не са кефили. Тантаратан-тантан. Да. Те ще ме погубят принц. Трябва да пусна един дракон. Миньони. Мини пека. Един принц. И още един бейби дракон. Това е леко силничък на втори левел. Наистина е силничък. Обаче хубавото е, че няма принц. Иначе не щях да съм смачкан. Бързо вълкуря. Всички разчитат на теб. Всички... за малко. Пак го бих. Так е нещо. Добре. И смятам това да е за клипа. Не забравяйте да се абонирате и чао. Това от мен.